в домовете ви. Благодаря ви! Първо здравейте да ви казвам. Скъпи гости, уважаеми жители на село Поройно, добре сте дошли в празника на нашето село. Нека този празник стане традиция в нашето село. Всяка година да се съберем и да празнуваме преди да е дошло лятото, сезона на земеделската работа, сезона на отпуските и пътуванията. Село Поройно е красиво село. Също така и хората много са красиво в село Поройно. Хората на село Поройно са много трудолюбиви и добросърдечни. Селото ни е голямо, така както са големи и сърцата на жителите му. Скъпи жители на село Поройно, желая ви много здраве, много берекет по нивите и мир в домовете ви. Благодаря ви! Също така искам да поздравя сърдечно фирмите, които помогнаха финансово на този тържество. Фирма Кемсас, град Дулово ЕОД, управител Кемал. Строителна борса Мелница, град Дулово. Община Дулово. Стандарт ЕОД, счетоводителя Красимир Илиев. Фирма Бревис. Фирма Чоти ЕОД. И най-хубавата ми фирма тук, фирма Ядки Пепеч. Благодаря им много от сърце и все така да ни помагат, да ни спонсорират. Кмете, бъди си такъв какъвто си. Благодаря, че си от нашето семейство. Благодаря на твоето семейство, че те подкрепят. Приятна вечер и тази вечер започва началото на най-големия празник. Даже разминахте и Дулово. Отново честит празник Поройно! Ръководител Симеон Симеонов, пречиталище Свет Просвета 1944. Bin
koyamadım kara gözüm, tablaya koyamadım. Gözünden öpe öpe kara gözüm, tadına doyamadım. Gözünden öpe öpe kara gözüm, tadına doyamadım. Portakal dilim dilim kara gözüm, darılmış benim gülüm. Ben gülüme ne dedim kara gözüm, tutulsun benim dilim. Ben gülüme ne dedim kara gözüm, tutulsun benim dilim. Portakalın sarısı kara gözüm, yere düştü yarısı. Sen orada ben burada kara gözüm, geçti
мислиш за чудо ти е стало. Тяло, само мало, само мало. Реси, ра-па-па-па-па. Как бих само знала, що ми радиш. И си мислеше, че тука и живот мой. А я бих само сърце да ми вратиш. Когато немам никog svog, samo voliš li me što to radiš mi. Bez tebe ja sam od uvijek u panici, ovisim, od tebi ovisim. Bez tebe život ja ne mogu da zamislim. Северно я наступала, да. Северно я наступала, освободи сега, северно я наступала, осмакрия се по перо. Pali se tira che si verrà, sostilato sam inimata, si costacchia sotto pisma taftani, agredai, ti se ti posisti segleses, che me fanno vramu apexes, a come ti apofak si zismeta, se per noi a nasumpo, posso polisaga, per noi è nessun foto, ma crea se profero. Se per noi è nessun foto, ma una trele foto, mole pesca trele foto, ja che te gino texero, Ajde jedno gotivno proče, na Emilija, ajde. Od drug život maj se poznavame, и в друг живот сърцето ми майче си ограва. Любов като застой беше, ето признавам си, писано било и за това прощавам ти. Прощавам за моето разбито сърце, обещавам, че никога повече няма аз любовта си дада на мъж като тебе. От мое име кармата ще отмъсти, не забравя, само забавя помни. Някой някога щом нараниш, винаги ще ти се връща. Специално за фирма Донки от сърце. Пружината, пружината. Здравейте на всички, добър вечер! Прекрасно село Поройно! Може ли малко и така аплодисменти, не за друго малко, така да се настроим за веселба? Само да кажа, някой друг, ако идвал някъде наоколо на друг мой концерт, винаги съм го казвала и ще продължавам да го казвам, че тук тази община, този вашия край Дулово, много обичам вас хората, защото сте винаги много усмихнати, много позитивно настроени, винаги много добре ни посрещате и изпращате изпълнителите. Наистина, изключително много се радвам и се чувствам като от дома си, когато съм на такова прекрасно място сред вас, прекрасни хора. Снимайте всички да видят какво се случва в село Поройно. Аз искам да ви кажа, че си празник, ама много здраве ви пожелавам се така да се усмихнете, както винаги.
И така много обичам в началото да поздравявам така най-важните хора, които са, как да кажа, главните виновници в кавички за това аз да бъда тук. Може ли с много бурни аплодисменти да поздравим вашият прекрасен кмет Севгин Ахмед? Може ли аплодисменти силни за него? Аз също му благодаря, че имам честа да бъда тук. Разбира се, много специални поздрави за общинския кмет на община Дулово, за господин Мустафа, също и много силни аплодисменти. И не на последно място за най-страхотните организатори в България и не само Латона Лайф, може ли за тях аплодисменти? Така, сега не искам повече да говоря, аз много обичам да говоря, ако продължавам може да усъмнем. Подготвила съм турска музика, българска народна музика, българска чалга. Абсолютно за всеки по нещо, за нашите каки, за всички гости, за всички жители, нека да кажа и на турски, ако има такива, които има примерно от Турция гости, да кажем нещо на турски. Hoş geldiniz, Poroyna, sefalar getirdiniz. Ben de hoş geldim. Sizin aranızda sizi çok seviyorum. Sizin için çok güzel şarkılar hazırladım. Само искам от вас едно нещо, има много млади. Искам с мене да пеете, може ли? Кой колкото може толкова. Да играем, да пеем заедно. Само това искам от вас. Аз ще направя всичко каквото мога. Обичам ви много. Още веднъж честит празник с първото хорце. Може да го изиграете даже. Айде, колега! Няма да спирам да казвам да сте живи, да сте здрави, все така празнуващи. Специално за всички вас от сърце.
се шепомът в козлата, черни очи като масини. Ясно черно врано коче, чужди думи той ми рече, в любов ми се обрече. За момчетата, сошиле на чешмата, се шепомът в козлата, черни очи като масини. Ясно черно врано коче, чужди думи той ми рече, в любов ми се обрече. Браво бе деца, браво, браво! Бяла роза ще закрича, бяла роза с водите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закрича, бяла роза с водите. Ама момчета, пазете се, има много хубави момичета, докато да знаете, пазете се. Айде, съпи, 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 айде поройно. Браво на тези деца, бе, браво, бе! Вече съм много голяма, много лесно се не давам. Нека това да бъде поздрав за всички хубави момичета на Поройно. Този момък ще изпитам с бяла роза в косата. Вече съм много голяма, никак лесно се не давам. Дали той не е и... Ако не обичаш ти, моля те не ме мъчи. Любовта се ми дари, че се ми се ме води. Чакаме се, пия палата писма. Ана писе, чужен писе, си вземела. Ани söyle, hala piste, her şey piste, si вземела.
нали? Ама аз пък едно не разбирам. От толкова хубави момчета, как може да има още ергени, бе, хора? Айде, де! Чакай, моля да се видя малко, чакай се. Някъде беше тук. Така ли? Добре. Ами ако пие, на здраве. Така, държите здрав. Наистина аз му благодаря, че съм тук. Благодаря му, че явно кмета ви е толкова хубав, че ви сте толкова щастливи. То по това се личи. Жителите колко са щастливи. Кмета по това се личи колко е добър.
yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler.
екип сме. Пъстър, шарен, умен, работлив. Готови сме да дойдем да управляваме не само община Дулово, цяла България. Това е екипа на ДПС, община Дулово с номер 28 сега. Давам думата, няма да ви държи много, ще има концерти, певицата е много красива, ще се веселим и ние ще слезем долу. Давам думата само на двама човека. Първият е нашият общински председател на партията ни, господин Тансер Бейти. В същото време е зам-кмет в община Дулово. Господин и кандидат народен представител, трети в листата. За мен е чест и удоволствие да дам думата сега на него. Благодаря, госпожо Кмет. Уважаеми жители на село Поройно, скъпи гости, позволете ми тук до мене да поканя господин Левет Мениш, господин Михат Лори, кмета на селото, виновника за това перфектно празнично настроение, съветника на село Поройно, местният председател на село Поройно, на ДПС, скъпи приятели, това е силния, можещия енергичен екип на ДПС. Благодарение на кмета на село Поройно, господин Севгин Сейфи, за неговата перфектна организация и неговия екип, с местния председател, с съветника, с учителите от детската градина, с учителите от основно училище, направиха това невероятно тържество за село Поройно. Това е модела на управление на ДПС. Добре, че избрахте и подкрепихте и се доверихте на силния екип на ДПС, на село Поройно, начало с кмета ни, начало с енергичната дама на община Дулово, кмета на общината, инженерна Мустафа, и с съдействието на нашите спонсори. Както първия ден на откриването на това традиционно тържество, нашия кмет каза: село Поройно е вече световно известно населено европейско място. Благодарение на нашите спонсори, на фирма Пепеч, на фирма Донки, те се доказаха на национално, европейско и световно ниво. Благодаря ви, приятели, че имате смелостта и гордостта да сте от Поройно. Скъпи приятели, заставаме с гордо дигната глава пред вас, за да искаме вашата подкрепа, за да докажем, че ние можем, че ние сме заедно с хората и ще направим така, че да решим всеки проблем на съответното населено място, на съответния човек индивидуално. Без празни обещания, без манипулации, така че винаги сме открити, честни, последователни и предвидими пред вас. Нека за сетен път на 9-ти, не случайно избрахме село Поройно за закриване на нашата предизборна кампания. На 9-ти искаме една силна подкрепа с номер 28 и за европейската листа, и за националната листа. Силният екип на ДПС, начело с нашия председател, доцент доктор Джевдет Чакъров, специално и най-сърдечни поздрави от него. Имаше огромното желание да присъства тук, но според ситуацията утре ще ви посети и ще го поздрави господин Кмет, специално поздравление на вас. Не случайно доцент доктор Джевдет Чакъров води европейската ни листа. За нас европейското ни представителство е по-важно, защото ние сме европейски граждани и да бъдем достойно представени в Европейския парламент.
всеки един от нас е излизал в Европа, виждал свят, образовани, умни, далновидни хора. Наистина имаме нужда от вашата подкрепа с номер 28 на 9-ти вечерта да се поздравим с успех. Нека да се потопим в празничното настроение с нашата певица Илена и да благодарим на дечицата от детската градина за тяхното представяне и богатата музикална програма. Бъдете живи и здрави, Саалун, Варун и им се кизнумарайла Бюгби и Башария, Пазаракшил. А сега давам думата на нашето момче, ще кажа, втори в листата, господин Левен Тимиш. Благодаря, господин председател, уважаема госпожо кмет, уважаеми господин кмет на селото, уважаеми 28 колеги, добре дошли и вие, добре дошъл и аз. Селам алейкум Караянна. Насъл се нас. Добре, чува се настроението. Пожелавам ви, както днеска празнувате, така и неделя да бъде един голям празник и всички заедно да отидем да гласуваме, да си изпълним нашия граждански дълг и естествено с номер 28 да дадем един голям знак, че Поройно вече всичко е наред и естествено Поройно иска да бъде на първо място в община Дулово. Както и кмета каза на предното си изказване, защото празника продължава 3 дена, нали? Първият ден той каза Поройно, като питат къде е Дулово, казва там до Поройно. Пожелавам ви така да гласувате неделя с номер 28, че като питат къде е Силистра, да кажат там преди Поройно. Да разбирате. Ние се разбрахме да не говорим много дълго, само по 28 минути. Разбрахме, че певицата е на 28 години. Така че, без да удължаваме много разговора, пожелавам ви здраве, всеки ден да ви е весел и ви издавам една тайна. Кмета също искаше празника да продължава 28 дни, ама казах, да, да. Поне уж ги на условията, да. Благодаря ви.
продължаваме.